Здравейте! Вие гледате седмицата с канал 3. Протести срещу високите цени на горивата, продължаващ бунт на майките с деца с увреждания и дългоочаквана оставка на вицепремиера Валери Симеонов белязаха изминалите 7 дни. Развръзката дойде съвсем неочаквано. В петък, малко преди 8 вечерта, лидерът на НФСБ и заместник министър-председател в кабинета Борисов 3 обяви, че се оттегля. Валери Симеонов напуска поста след няколко седмични протести под прозорците на Министерския съвет. Оставката беше изненадваща и поради факта, че само няколко дни по-рано Борисов обяви, че няма да я иска, защото Симеонов е не просто министър, а партиен лидер. Репортаж от новините на канал 3. Причините са продължаващата медийна кампания, особено от последните два дена, в която кампания, като продължение на кампанията, която беше проведена спрямо мен, по повод изявлението ми за протести пред Министерския съвет, но продължението на тази кампания вече поставя акцент не върху моята личност, в качеството ми на поста, който заемам, а и върху народни представители от Националния фронт за спасение на България. Пак по същия начин, с частично публикуване на изказването, ваденето от контекста и вменяването на вина на мои съпартийци. Вече ясно си давам сметка, че става въпрос за медийна кампания, от която се възползват съответно и определени политически сили. Наясно съм също така, че тази медийна кампания удря върху рейтинга и авторитета на правителството и се превръща в една пречка за нормалното функциониране на сегашното управление. Това аз не мога да си го позволя. Повтарям, не става въпрос за моята личност, не става въпрос само и за партията, на която съм ръководител, но става въпрос вече и за управлението на България. Управление, което определям не само аз, но и моите партньори като изключително успешно, едно от най-успешните, и аз не мога да си позволя да тежа на това управление като воденичен камък, създавайки условия, предпоставки за обществени настроения, протести и атаки не само от опозицията, а и от извънпарламентарни партии, групи и цели групи на обществото. Това е причината да си подам оставката. Тъй като, както съм го казал и друг път, не ми е детската мечта да бъда вицепремиер. И аз съм взел този пост единствено и само защото настояваха моите партньори. Да бъда като гарант на това управление, участвайки в него, като гарантирам подкрепата и на партията, която ръководя. А иначе през седмицата съпартийците на Валери Симеонов забъркаха нови скандали, с които ускориха неговата оставка. Народният представител Петър Петров обяви, че децата с увреждания трябва да бъдат гледани в държавни домове, за да могат родителите им да ходят на работа. Колегата му Валентин Касабов пък добави, че протестите са налумпани. По-късно двамата и тяхната партия се отрекоха от думите си, обвиниха журналистите, че продуцират фалшиви. Тези деца, моето дълбоко убеждение е, че трябва да бъдат дадени в домове, където с тях да се занимават специалисти. Аз самия съм виждал това чудо, как тези деца ненормални, нали, изобщо във всяко едно отношение, как тези деца изнасят концерти, как те рисуват и че нещо. Аз съм го видял с очите си. Вашата позиция, че децата с увреждания трябва да бъдат дома, за да може майките да работят. Аз мисля, че това е предната манипулация. Аз изобщо не съм казал такова и не съм мислил да го кажа по начина, който вие ми го цитирате. Това, че някой си е измислил и си е написал нещо си от тук, думичка, като каже деца, като кажа училища, домове, родители, свободно време, работа и да направиш от всичкото това нещо изречение, моля ви се. Добре, вие какво казахте? Аз казах следното. Следното го казах и ще го повторя и ще го казвам навсякъде. Че смятам, че е правилно това, което в момента се прави, а именно децата да бъдат гледани от родителите си, но държавата да си поеме своите задължения и тези деца да бъдат поставени в ръце на специалисти.
специалисти, които да се занимават с тях, които да им организират времето и да дават възможност на родителите да се трудят, защото аз зная какво е това да си с човека в неравностойно положение. Майка ми я гледах 3 години в положение, в което тя беше на дете на 90 години по същия начин с деменция. Аз знам какво е това. И човек се побърква и трябва да се даде възможност на тези родители да могат да дадат децата си в ръцете на специалисти, които да ги развиват. Аз съм правил проекти с такива деца. Да има центрове, където те разбира да предават деница. Разбира се, какви са тия домове, какви са тия комунистически истории. Моля ви се. И сте казали още, че протестите на майките с деца, че с тези протести те манипулират обществото. Тези майки, които не казват истината, че те получават достатъчно помощи, докато децата са до 18 години, и искат да получават тези помощи и след това. Те трябва да кажат, че получават докато са 18 годишни достатъчно помощи и това да е ясно на гражданите. Те не го знаят. Но те не оздравяват като не станат на 18. Аз оздравял да съм. Вие виждате ли ме сега, че имам 8 болта в гръбнака си. От групата на Националния фронт за спасение на България не пожелаха да коментират изказването на колегата си, но не пропуснаха да квалифицират протестиращите. Кои са майките? Доколкото знам, малка част от майките са там на протеста. Другите ги няма. Други са правят на майки или така нататък. Подобна теза депутатът изказа и преди дни в предаването на канал 3 Патерински Лайф. Коалиционните партньори от ГЕРБ не изказаха позиция, но припомниха, че до момента премиерът Борисов неколкократно се е извинил на майките на деца с увреждания за обидните изказвания от Валери Симеонов. В сряда, преди заседанието на кабинета, премиерът направи по-дълго експозе пред останалите министри в присъствието на телевизионните камери. Борисов коментира темата с протестите, мониторинговия доклад и свободата на медиите. Той беше категоричен, че няма да подава оставка. И за да тушира напрежението от последните дни, обеща на пенсионерите коледни надбавки. Тези пари са събрани от приходните агенции вследствие борбата с контрабандата. Това ми дава основание и да изкоментирам доклада на Европейската комисия за напредък към България по механизма за сътрудничество и проверка. За първи път от 6 точки 3 се затварят. Казано е условно, защото искат с тази дума да ни накарат да не си мислиме, че сме извършили работата и можем по тези точки да спрем. Това ли искат протестите? Да спре борбата? Това ли е оценката, която се дава, че било блато? Нали сме свикнали се да казваме Департамента на щатите, Европейската комисия. Ето какво е казал европейски социалист номер едно, кандидата на европейските социалисти за премиер на Европа, за председател на Европейската комисия. Разбира се, без да е тема на доклада, но ние много внимателно четем всяка дума, която казват нашите европейски партньори, се говори и за свободата на медиите. И как едни медии тормозили някого. Аз искам да провокирам един дебат за темата за медиите и искам госпожа Захарева да види, да поканиме някои европейски комисари, които по темата отговарят. Защото ако някой се е почувствал засегнат от някоя медия, то аз мога да кажа и вие всичките тук да го потвърдите, че нито един от вас няма абсолютно никаква възможност, не желание, възможност да влияе на която и да е медия. Не може ние да сме обсадени седмици наред и в същото време на живи връзки да се показват средни пръстове, да се наричат членове на кабинета, мърша, буклуци и какво ли не. И в същото време някой излезе да каже, че няма свобода на медиите. Нито се цензурира това и се повтаря всяка вечер в най-гледаното време. На кой? Какво е забранено?
Олигарх създал си медия, за да защитава това, което е откраднал. Изведнъж ние не трябва да го пипаме този олигарх. Който и да е той. Говориме по принцип. Всеки подсъдим може да си направи електронен сайт в рамките на часове. И да каже, ма те ме, защото аз искам да пиша нещо, те не ми дават. Няма нещо в тази тема, която да ни притесни. Няма информация, няма каквото и да е нещо да е скрито в България. Да не е излязло, да не е публикувано, напротив, фалшиви и жълти новини, колкото искате. Седмицата започна с протести за горивата. И въпреки, че цените тръгнаха надолу, недоволни граждани в София, Перник, Варна, Благоевград и много други градове блокираха важни пътни артерии. Пазарджик, протестиращите срещу високите цени на горивата отново се събраха на автопазара. Този път обявиха, че имат и нови искания. Протестът вече става общ и национален за абсолютно всяко едно нещо, което се вдига в държавата. Говорим като за страховки, данъци, храна, горива. Това всичко започва да става много общо. И хората започват вече да се изнервят в тези неща, защото те нямат този стандарт, който те искат да имаме. Участниците в протеста се обявиха и в подкрепа на майките на деца с увреждания. Протеста е в подкрепа на майките с деца. Протеста е за всички българи в държавата. За постигането на поне малко по-добър живот, защото това просто някак си не е човешко вече. И е крайно време да се направи нещо, защото просто българина почва да ни изнемогва. Цената на горивата не се формира от правителството. Това обяви председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов след коалиционния съвет в Министерския съвет в началото на седмицата. Финансовият министър Владислав Горанов добави, че цените не зависят от българската държава, защото тя не произвежда суров петрол, а следват тенденциите на световните борсови пазари. Горанов нарече спекулации и цената от 1000 лева за застраховка гражданска отговорност. Размерът на цената на застраховката ще зависи от цялостното състояние на сектора, както и темата с неимуществените вреди, стана още ясно от думите на финансовия министър. Има смесване на темите с цената на гражданската отговорност и системата бонус-малус, но всички се обединихме около това, че по принцип по-рисковите шофьори би трябвало да плащат повече. Друг е въпросът, че наредбата на КФН, която в момента се обсъжда, е на много раен етап и дали ще остане в този вид с такава ескалация на гражданската отговорност в зависимост от рисковото поведение на шофьора, те първа ще се анализира. Дебат за 1000 лева гражданска отговорност няма и такива цени на пазара на гражданска отговорност в момента в България няма. По думите на Горанов, увеличението на данъка за старите автомобили заради включването в него на екологичен компонент ще бъде в рамките между 6 и 10 лева на година. Действително, макар да не е пренебрежима сума, е по наши оценки малко на фона на целите, които сме си поставили, свързани с чистотата на атмосферния въздух. Що касае размера на данъка, отново повтарям, 60 или 80 стотинки на месец или 2 кутии цигари за цялата година не са това, което може да промени драстично склонността към покупка на по-стари автомобили от страна на българските граждани. Протестите от последните дни срещу цената на горивата бяха коментирани и от лидерът на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Всеки е в правото си да изразява своето мнение, стига, разбира се, да не нарушава законовите разпоредби и да не нарушаваме правата и на всички тези граждани, защото във вчерашния ден имаше много семейства, които се прибираха с децата си и трябваше да бъдат блокирани в продължение на няколко часа, без да бъдат информирани и в немалко случаите имаше доста провокация и се целеше точно от сблъсък между тези, които искаха да се приберат и тези, които бяха блокирали пътната инфраструктура. Президентът Румен Радев беше много активен през седмицата. Понеделник той обяви, че протестите са законно право на гражданите, а във вторник наложи вето върху спорните изменения в закона за корпоративното подоходно облагане. Радев обяви, че с новия данък върху превозните средства няма да се стимулира замяната на по-старите автомобили с по-нови. Според държавния глава, налогът няма да доведе и до постигане на търсения екологичен ефект. В петък Румен Радев обяви, че е готов на среща и разговор с премиера Бойко Борисов, но темата трябва да е корупцията и икономическия път на България. Борисов прие тази среща и тя ще се състои вероятно в следващите дни.
Преди седмица парламентът прие окончателните промени в данъчните закони, които влизат в сила от 1 януари до година. С тях отпадат отстъпките за старите коли. Това ще доведе до 50% ръст в данъка на автомобилите, произведени преди 2005 година. Няма да има данъчно облекчение и за колите с газови уредби. Именно с това държавният глава Румен Радев не се съгласи и наложи вето върху промените. Основният мотив е, че новите правила ще натоварят финансово гражданите с ниски и средни доходи, както и малкия и средния бизнес. Президентът е притеснен и от факта, че не се отчита колко често се ползват превозните средства, наличието на катализатори, както и вида на горивото. Наред с това, законът не давал и гаранции, че събраните средства от този данък ще се разходват за екологични цели. Давам възможност на парламента да има достатъчно време да разгледа ветото и да не се забавят сроковете за приемане на бюджет 2019. Държавният глава отказа и поканата за среща с управляващите за обсъждане на предложенията, касаещи задължителната застраховка гражданска отговорност. Първо, ако искат да обяснят нещо на некого, трябва да бъде обяснено на българския народ. Конституцията ясно показва къде стои президента в законотворческия процес. В никакъв случай не искам да се вмесвам в законотворческия процес на българския парламент. Ветото върху промените на закона за корпоративното подоходно облагане е 11-то за президента. До момента депутатите са подкрепили само едно, касаещо закона за приватизациите. Нека не бъркаме закон с визия. Вече много ясно поясних, че няма как президентът да обсъжда с депутати закони, които са в процес на изготвяне. Той е на края на тези закони. Госпожа Нинова, като лидер на БСП, поиска да ме запознае със своята визия за България. Аз съм готов да приема лидерът на партия ГЕРБ, господин Борисов, и да изслушам неговата визия за справянето с корупцията по високите етажи на властта, за прекратяването на катастрофалният срив на инвестициите, за икономическото догонване на държавите от Централна и Източна Европа, които се откъснаха далеч напред по темпове на икономически растеж и по качество на живот. Така че съм отворен. Покана за среща ли? Да, съм отворен. Мисля, че протестите са закономерни и основателни. И никой закон не забранява организирането на протестите. А от Страсбург дойде добра новина за София. Европейската комисия изрази готовност да прекрати изцяло наблюдението над България до година. Това заяви заместник-председателят на Еврокомисията Франс Тимерманс, който изложи заключенията от последния мониторингов доклад за България и Румъния. За първи път от създаването му страната ни изпревари северната ни съседка, на която Еврокомисията размаха пръст. Европейската комисия прие най-новия си доклад относно стъпките, предприети от България в изпълнение на поетите от нея ангажименти по отношение на съдебната реформа, борбата с корупцията и организираната престъпност в контекста на механизма за сътрудничество и проверка. Днешният доклад се разглежда напредъкът отбелязан през последната година с оглед на изпълнение на 17 окончателни препоръки, отправени от комисията в доклада от януари 2017 година. Оценяват се положително продължаващите усилия и решимост на България в изпълнението на тези препоръки. Комисията е убедена, че ако задържи настоящата положителна тенденция, страната ни ще се умее да изпълни всички оставащи препоръки преди края на мандата на настоящата комисия. The report takes note of the steady progress made by Bulgaria to meet the final recommendations. В доклада се отчита, че България продължава да отбелязва стабилен напредък в изпълнението на окончателните препоръки, които отправихме през януари 2017 година. Тези реформи са необходими за ефективната борба с корупцията и организираната престъпност. Убеден съм, че ако настоящата положителна тенденция продължи и ако напредъкът се запази трайно и необратимо, процесът по мониторинга за България може да бъде приключен преди края на мандата на настоящата комисия. През 12-те месеца след последния доклад от ноември 2017 година, комисията счита, че няколко препоръки вече са изпълнени, а останалите са съвсем близо до изпълнение. Въз основа на това, 3 от 6-те показателя за независимостта на съдебната власт, законодателната рамка и организираната престъпност могат да се считат за временно прекратени. Комисията вярва, че България ще продължи усилията си за реформи и ще бъде в състояние да изпълни всички оставащи препоръки.
България има нови 4 конституционни съдии. Атанас Семов, Красимир Влахов, Павлина Панова и Надежда Джелепова положиха клетва. Те се заклеха в присъствието на президента Румен Радев, председателя на Народното събрание Цвета Караянчева и представители на съдебната власт. Тържествената церемония беше водена от председателят на Конституционния съд Борис Велчев, който прочете текста на клетвата. С него новите съдии Красимир Влахов, излъчен от парламента, и Атанас Семов, назначен от квотата на президента, както и двамата, избрани от квотата на съдиите, Павлина Панова от Върховния касационен съд и Надежда Джелепова от Върховния административен съд, се заклеха да спазват Конституцията на Република България. Като встъпвам в длъжността съдия в Конституционния съд. Заклевам се да спазвам добросъвестно задълженията си. Възложени с Конституцията и Закона за Конституционния съд. Заклех се. Веднага след това новите конституционни съдии положиха и подписите си на клетвените листове. По време на церемонията прозвуча и българския химн, а Велчев благодари за работата на съдиите, които напускат Конституционния съд. Вчера изтече мандатът на Румен Ненков и Стефка Стоева, които бяха изпратени от съдебната власт, Кети Маркова от квотата на държавния глава и Цанка Цанкова, избрана от парламента. Членовете на Конституционния съд се ползват с имунитета на народните представители. Според Върховния закон, Конституционния съд се състои от 12 съдии, една трета от които се избират от Народното събрание, една трета се назначават от президента, а една трета се избират на общо събрание на съдиите от Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Мандатът на съдиите от Конституционния съд е 9 години.